Независимо дали си изправен пред чепа хора или си на сцената на голяма конференция, дали говориш по тясно специализирана тема или споделяш личен опит, за да мотивираш и вдъхновиш дадена публика, е добре да използваш инструменти, които доказано работят. Добрите презентатори го правят и презентациите им постигат целите си. Как да се подготвите за успех? Как звучат ефективните послания? Кой е истинският сторителинг и защо е важно да разказвате вместо да казвате? Как да представяте числата и данните, така че да казвате повече с тях? Какво прави една презентация незабравима? Това са част от въпросите, на които отговарям в лекцията 10 стъпки в брилянтната презентация. Първото и представяне на голяма сцена предстои на 10 октомври.